Аз мисля, че България с 1200 души може да се справи и показва и солидарност, показва и разбиране, и в същото време аз и пред вас още веднъж искам да благодаря и на Валията на Одрин и на колегите в Турция, защото полагат огромни усилия. Жандармерия, полиция, с автобуси непрекъснато извозват в обратна на българската страна посока бежанците. Просто надявам се така и да продължи. Дори съм учуден от тяхната коректност. Главният ми секретар беше и снощи в Одрин, и на границата с Валията, непрекъснато следят какво се случва. Армията не съм я пращал. Взехме решение, за момента не е нужно, но сме го взели като решение с ясното съзнание, че ако се наложи и тръгнем тогава да вземем решение на Министерски съвет, тогава да се правят планове, тогава да се... Сами разбирате, че една такава дислокация не е никак проста. Така че ние сме си взели всички мерки, всичко е на стендбай, с министъра на отбраната, с генералния щаб, наблюдаваме ситуацията и имаме в рамките на минути възможност да се намеси. Към момента с турската страна работим изключително добре. Същото мога да ви кажа на границата ни с Сърбия. Вие виждате непрекъснато 50 по 100 човека ние задържаме и на изход, които са влезли по някакъв начин в България. Но ще си има и двама каналджи с 50 души задържани, така че като процент от задържани каналджи мисля, че сме далеч над средното за Европа като цяло. Т.е. може да си каже, че за сега се справяме и няма силен миграционен натиск. Има изключително силен миграционен натиск и чрез новините, които имате възможност да гледате от международния обмен, виждате за каква трагедия и какви тежки ситуации има по определени граници. Затова се надявам на този съвет категорично да се вземе решение извънредния съвет в сряда и да се влияе политически върху тези процеси, които идват от Сирия, от Афганистан, от другите страни. Ако не се решат, то няма как. Аз винаги съм казал, отзад е ятаган, отпред оград. Какво да правят хората? Разбира се, в една такава ситуация на жени, деца, бягащи, винаги може да минат и терористи. И това е страхът всъщност на цивилизования свят.